Здравейте! След едноседмичен домашен арест излизаме малко на разходка в град Сливен и малко по-късно ще ви покажа още кадри. Сега ще видите малко тактически упражнения на излизане на човек с увреждане, където не е предвидено излизане. Излизаме през едната врата, за да отидем на флат. Сега да преодолеем първото препятствие. Отиваме на другата врата, за да отидем на другия асансьор. С кой чип? Тактически упражнения, мирно време. Излизаме от втория асансьор и тръгваме лека по лека към плаца. И вече сме навън. След малко ще снимаме пак.